Здравейте хора и добре дошли в моя YouTube канал. Днес, както знаете, е моят празник, 1 юни, денят на детето и на другите деца. Нека да се поразходим из мола да видим в Мол България какво са приготвили за нас децата. Нека да се разходим. Малко принципно е започнало, обаче да, малко по-рано дойдохме. Според мен това не е за моите години и нека да отидем към другото. Обаче няма да ходим ето така, а ще се телепортираме. Телепортирах се. Тук аудиторията повече ми харесва на НДК. Нека да се разходим, да видим как тук са подготвили за празника Денят на детето на нас, децата, и които гледат. Абонирайте се за канала за още повече такива видеа и лайкнете видеото, за да достигне до повече хора. А сега нека да се разходим. Както виждате, сме в центъра при събитията. Тук има различни неща от събития. Там е Ергена, там Аз обичам България. И тук са се събрали хора при концерт. И нека да направим един кръг. Както виждате, можете да се снимате с приятни хора, участници от Живот на кантар и други. Аз вече се бях снимал, ще изпиша на екрана една снимка. Тук, както виждате, са палатките с книгите. Много хубаво е направено. Хубаво е да четем книги, колкото и да искаме да играем на телефоните или някакви си устройства, не знам какво ползвате. Да, много е хубаво да си купуваме хубави книги. Ако искате да си закупите някакви интересни книги, можете да дойдете тук на НДК. Въпреки че в София има толкова негативни неща, има много хора на празниците и всичко, и трябва да се бутате, и е малък град. Ето тук са едни от местата, където можете да видите и да се снимате спонтанни, както и аз правя. И нека да отидем към другата. Както виждате, на няколко метра има площадка. Операторът, завъртете се, да видят хората. Приятно място, с много пространство. Има и нещо като скали, направено за катерене. Не е точно, да. Мога ли само да го купа? Както виждате, си купувам за голямата лятна ваканция помагало да учим и през лятото, защото и там ще имаме матури. Пристигнахме. Тук да хапнем с моя камерамен. Когато съберем повече гледания и лайкове, ще направя повече видеа и по-интересни. Това беше всичко от мен. Чао!